Здравейте, приятели! Георги Петков от патриотичният канал Четник. В третият епизод от поредицата Походът от 20 април до 3 март, от Голготата до Възкресението, ще говорим за другото най-важно събрание, това в Оборище, Първото Велико народно събрание. Като сега ще продължим с дейността на апостолите в България. Още в началото на 76-та година апостолите вече почнат поетапно да преминават в България и да започнат активни агитационни действия, като част от агитацията е отслабената турска власт и гарнизони по градовете, тъй като по това време са вече избухнали Херцеговинско-босненското въстание, черногорските бунтове и голяма част от османската армия е насочена на там и естествено има някоя идея намаляване на гарнизоните. Друга основна част от пропагандата е една притча, че когато се съберат цифрите от думите Турция ке падне, се получава числото 1876. И това е било много известна притча тогава и се е считало, че след като ние ще правим въстание българите сега, 76-та година, значи ние ще съборим Османската империя и дори в къщата музей Тодор Каблешков се пази копия на знамето на Копривщица, като върху това знаме е изобразена точно тази притча, нумерологично и сборът 1876. Не знам дали наистина оригиналното знаме на Копривщица е било така, но това е изобразено в музея. Ще питам. Друга част от пропагандата, може би и най-вярната част, е, че турците се подготвят да ни изколят. Това свидетелстват и Захари Стоянов, и Беловеждов в своите мемуари и всички други мемуари, които съм чел. Това казват и апостолите. Ако искате да не ви изколят турците, въоръжете се сега и се подгответе за бунт да се защитим живота. И Пламен Митев, професор Митев, обяснява, че действително кръга около Митхат Паша, по-радикалните османци, знаят, че се подготвя ново въстание и съответно почват да въоръжават местните башибозуци и черкези и османска власт, за да се възползват от този повод да изколят напредналите местни селища около Стара планина, Средна гора и Родопите, които се им тръгнат в очите. И Пламен Митев привежда като доказателство за това един доклад на Найден Геров до генерал Николай Игнатиев от 12 април 1876 година. Взаимно възбуждане на турци и българи един срещу други се поддържа от самите османски власти, които не престават да внушават на мюсюлманите грозящата ги от страна на българите опасност, както и от дервишите и други таинствени лица, които говорят за свещена война срещу неверниците. Базирайки се на това писмо и на другите доказателства, виждаме, че обстановката между българи и османци и османско население е била много изострена преди въстанието и това води до съответното кръвопотешаване, може би. А подготовката за въстанието не може да бъде изцяло прикрита, тъй като тя е много по-мащабна. И за това пише в първата пушка Никола Беловеждов на 35-та страница: понеже бе решено да бъде Копривщица център по време на въстанието, селените започнаха да донасят храните си Копривщица в такова количество, каквото никога не е донасяно. Това беше направило да се породи малко едно съмнение при съседните турци. Очевидни стават и приготовленията в Панагюрище, като местният Даут Онбаши напуснал града няколко дена преди въстанието, тъй като осъзнавал ситуацията и че няма силите да спре въстаниците там. Ето какво пише Захари Стоянов в записките за момента на организиране на Оборишкото събрание и делата на Даут Онбаши в Панагюрище. Даут Онбаши, който макар и да беше положител на нула в селото, но все можеше пак да направи някоя беля. По тая причина, когато започнаха да капят депутатите след няколко деня, любопитно бе да се слуша човек техните официални отговори защо са дошли в Панагюрище. Един носеше на гърба си кожи, друг няколко топа шаяк, трети се беше вързал главата, че го боли уж зъба, четвърти продаваше нещо и така нататък. Тяхното свърталище беше ханът на братя Дринови близо до селският мост. И както разбирате, такава мащабна подготовка не остава незабелязана и съответно има и предателства. За едно такова самият Беловеждов
информира Бенковски, че на 12 март е получил информация, че в пловдивската полиция вече има информация и снимка на Бенковски и неговото въоръжение. Може би за това и Бенковски не посещава Копривщица, родният си град, тъй като той там е и добре известен. Друг опит за предателство от Копривщица, по-сериозен, организиран от чорбаджите на 10 април в къщата на Петка Кисеков. Говори за него Никола Беловеждов в своите мемуари. На Света Петка 10 април се събраха в къщата на Петка Кисеков чорбаджиите, помежду другото отворили са дума и за приготовленията на младежите. Тук те решили да обадят Пловдив за приготовленията на младежите и да молят правителството да проводи войска, за да се предвари избухването на въстанието да изловят подстрекателите. Бил избран достойният за тази работа Черньо, който живеел повечето време през годината в Пловдив и се занимавал с адвокатство, занятие, което според тогавашните понятия значеше предател. И този предател Черньо действително тръгва с писмо към Пловдив, но пада с конеци в един дол и е затиснат и е лошо ранен и отива да се лекува в село Крастово, като остава там няколко дни. И лично не успява да прати писмото, но Беловеждов все пак пише, че според него писмото е достигнало до Пловдив. Така се стига и до Великото народно събрание в Оборище на 14 до 16 април. Като то става близост до село Мечка, северо-западно от селото, на 7-8 км от Панагюрище това, като е избрано едно място, което е долу между два големи зъбера, много гумно, с много стари вековни дървета, както казва Беловеждов и Захари Стоянов, едва ли турски крак е стъпвал някога там. 108 делегати са поканени на това събрание, като само в 4-ти окръг са разпратени покани на 60 населени места. Има много сериозна организация, много сериозна охрана. Ето как описва Захари Стоянов пътя на свитата на Бенковски към събранието в Оборище. Щом се отбихме от големия път и нагазихме в гората из една малка пътечка, чу се глас из краището, без да се види човекът, който ни питаше: кой живей? Ние дадохме съответната парола: да живее България. И около 25-30 души въоръжени момци изскочиха от посиите си. Те ни поздравиха с думите: да живее България, и се върнаха пак на първото си място – гъстата шума. Такава е била и лозинката, паролата за Оборишкото събрание. Кой да живее? Да живее България. Същото разправя и Копривщинската делегация, в която участва и Никола Беловеждов. Ние вървяхме без да знаем де ще отидем. След 1 час пътуване достигнахме до една гора. Там ни посрещна стража, която, като чу лозинката ни, отправи ни напред. От тук нататък стражите бяха безбройни, на 50-60 крачки и стража. Стражата наистина е била засилена, освен 108-те делегати. Захари Стоянов пише, че общо около 300-350 души са участвали на това събрание. Делегати, въстаници, съгледвачи, готвачи, стража. Организацията е била солидна. Друг интересен факт е, че е било забранено внасянето на алкохол. И не само това, а и се е наказвало с смърт. На това събрание блесва и гения и дързостта на най-видния апостол на априлското въстание Георги Бенковски. И ето как описва Никола Беловеждов неговото идване на събрание. На 13 срещу 14 през нощта пристигна Бенковски. Бенковски яздеше на хубав кон и вървеше напред, а подире него вървеше свитата му, състояща се от юнаци, бичани, поибринци, петрачанци, муховци и други. Всички посрещнахме на крака апостола и го поздравихме с добре дошъл. На всички ни погледите бяха обърнати към Бенковски, а и той изглеждаше горд и величествен. След откриването на съседанието, Бенковски с една пламена реч изисква от делегатите пълномощно за апостолите, генерално пълномощно. Ето и речта на Бенковски, която е записал Захари Стоянов. Докато всички се карат и спорят в този дебат, както пише Захари Стоянов, само Бенковски стоеше на своето място, подпрян на саблята си, равнодушен и спокоен, като че да се вършиха напреде му твърде обикновени неща. Наистина, ние не сме някои прочути войводи. Малко познаваме правилата на четокуването, но и от нас по-добри за сега няма между българите. Може би на някои философи да не е на воля,
но аз не съм дошъл да работя за тяхна полза. С подобни хора аз се не наемам да дигам бунт. Заради това пуснете ме да вървя. Ние сме готови да приемем всичко, което си предлага от тебе, войводо. Аз искам да ми отговорите право. Искате ли вие бунт или желаете да останете мир на рая на султана? Бунт, бунт, бунт и свобода желаем и ние. Който иска да върви с мене и да изпълнява всичките ми заповеди безпрекословно, то нека си извади ножа. Аз вярвам, че ако Бенковски с тая минута се покачеше на коня си и извикаше напред, то всички присъстващи щяха да го последват. Неговата силна осанка наистина води организацията на Боришкото събрание, като на следващия ден, след като получават това пълномощно апостолите, се избира и делегация от 20 човека, 20 члена, която да реши основните въпроси, които стоят пред събранието. Време ли е да се подигне въстанието или да се почака още? Доде се приготвим по-добре. Да се изработи план за въстанието. Да се определи денят, когато ще се прогласи въстанието. А решенията ще се представят с писмо до всички комитети, които ще се задължат да ги изпълнят безпрекословно. Като Беловеждов пише, че за решенията за въстанието, за избухването е предвидено специално мастило, което е червениково на цвят. И това мастило се е ползвало и при писането на така нареченото кръвово писмо от Каблешков, а то е само подписано с кръвта на застреления първи заптия при обявяване на въстанието в Копривщица. Също така самите въстаници и четници са разделени на групи – десетници, стотници, хилядници. И тези групи се управляват от апостолите по места. Назначени са съответните лидери на тези групи. За дата на въстанието е обявено 1 май, освен ако няма предателство. Е решено, че ако има предателство, този път няма да се чака датата, за да няма арести като при Старозагорското въстание, а директно ще се обяви въстанието. Важно е да се каже, че и на това голямо Велико народно събрание се промъква предател. И то е един от делегатите, Ненко Терзийски от Балдюво. Ненко Терзийски, този предател, е изпратил при Али Бей в Пазарджик Ганчо от Калагларе да му обади, че Ненко отива на въстаническото събрание в Панагюрище. Интересно, че и Захари Стоянов казва, че един Ганчо обадил на Даут Онбаши Панагюрище, че ще има около Панагюрище събрание. И Даут Онбаши обикалял Панагюрище 3-4 дни, но нищо не намерил. Но пък Ненко Терзийски от Балдово предателя успял да докладва в Пловдив за намеренията на апостолите и за събранието, като това е една от причините от Пловдив с 150 души потеря да потегли Неджип Ага към Копривщица, за да арестува тамошните дейци начело с Тодор Каблешков. И именно за копривщинския апостол Тодор Каблешков ще е следващият епизод на моята поредица Походът от 20 април до 3 март, от Голготата до Възкресението. Надявам се да ви е харесал епизодът. Абонирайте се за канала Четник, за да проследите поредицата. Желая ви хубав ден!